Здравейте, четящи! Аз съм Теди, а вие сте в моя канал Книгозависима. Днешният епизод се казва книжен влог. Много ми се иска да кажа, че той е морски влог, но всъщност само първите кадри са такива. За голямо съжаление, вече сме си в къщи. Просто това беше свободният терен, който можех да заема, за да заснема това видео. Това е от серията книжни видеа, които изглеждат сякаш са заснети набързо, но всъщност накрая стават няколко часа. И аз режа и така. Започваме с няколко летни четива, които аз прочетох по време на моята почивка. Всъщност половината не са съвсем летни, но въпреки това имаше две от тях, които много добре паснаха на атмосферата. Едната книга, която прочетох по препоръка на Мила от Сиела, се казва "Обърната към морето" на Лидия Хилие. Историята се развива в крайморско градче в Хърватия. Изключително атмосферна книга, любовна история, която всъщност не е точно любовна, но не бих казала, че беше съвсем и много драматична. Беше просто една история от живота на една жена, която се е развила не точно така, както тя си го е представила, както може би всяка една жена си е представила. Книгата на мене много ми хареса. Беше неочаквана история, която всъщност ми хареса. Не с всичките подобни успявам да си пасна, така да се каже, но в случаят стилът на Лидия беше изключително приятен. Аз освен това съм била не съм била по тези малки крайморски градчета в Хърватия, но съм била в Загреб. Исках също така да посетя и Плитвишките езера, но не успях. Надявам се скоро да го направя. Но не само атмосферата е виновника да харесам основно тази книга. Тя беше много близка до мои мисли и чувства и неща, които може би отчасти аз самата съм преживявала. И то не говоря за основната линия на централния персонаж Ивона тук, защото той е наистина много тежък, засяга женското здраве на жената и то една много чувствителна, полезна тема, която не знам по принцип едно такова нещо наистина как се преживява, но е факт, че се преживява. И сега да не ви разказвам нищо от сюжета, искам бих ви препоръчала книгата. Тя е абсолютно много добре си пасва с морето, с почивката и така нататък. Нищо, че докато четях аз няколко пъти крещях по книгата. Мила. Значи първо сигурно бихте нахокала, след това бихте прегърнала. Не знам, отдавна не съм се чувствала толкова жена с някоя книга. Отдавна не съм се чувствала така безсилна, както може би се чувстваше и самата главна героиня. Въпросът е, че тук не се касае основно и само и ексклузивно около драматичната любовна история, която се е случила на Ивона. Тя е 38 годишна жена, разведена, с едни много странни извратени отношения с бившия си съпруг и новата му жена. И ние проследяваме сегашно и минало, като от миналото виждаме реално началото на тяхната любовна история и постепенно ни се изяснява какво е довело до събитието в сегашно време, което се случва. Ивона е, както казах, жена на една възраст, в която обществото има определени морални, социални, какви ли не норми и етикети за една самотна жена, която няма и деца.
на всичкото отгоре и след тя се грижи за болния си баща, за техния семейен бизнес, който очевидно не върви, за една маслинова горичка, която... Да. И така, много ми хареса тази книга. Имаше също така и неочакван край. Имаше много взаимоотношения тип дете-родител, които определено ми допаднаха за влиянието на семейството върху живота на един човек, за, как да кажем, очакванията, които има семейството ти към тебе, за очакванията, които има обществото към тебе, очакванията, които има твоя партньор и избранник, който е до тебе и въобще всичкото това, как може да смаже твоята същност по един много лош начин, да наклони как да кажа, да наклони силата в една посока, да вземеш едни определени избори и решения за живота, от които връщане назад няма, за съжаление. Защото в един момент наистина няма връщане назад и този момент тук, който се случва вече почти към края на книгата, който засягаше и деца, беше момента, в който казах, аз сега или ще хвърля тази книга някъде и ще отида и ще от душа препоръча ли ми, или ще я хареса много. И след като ви я показвам тук, правете си сметката. Така, следващата книга. Отново не е фентази, между другото. Успях малко да излезна от фентази делириума, в който се намирам постоянно, или фантастика и антиутопии и какво ли още не. Най-накрая да прочета книги, които са от друг вид художествена литературна измислица. Следващата книга, която ми беше първа среща с Миеко Каваками. Гърди и яйца се казва. Тази книга реално ми е подарък от един приятел, с който се запознахме в една от читателските групи в Дискорд, с който си разменихме всъщност книги. Аз му подарих на него една книга, която съм чела, той ми подари тази и най-накрая аз стигнах до нея. И всъщност реално тя беше виновника, който най-накрая отприщи при мене жаждата за друг тип литературни произведения, не само фентази и фантастика. Гърди и яйца от Миеко Каваками е една много искрена и сурова история, отново касаеща изборите и решенията на една съвременна японка в света, в който живееме, и всичките тежести на предразсъдъците и някои други неща. Те отново касаят избори, които са от съществено и важно значение за нея като жена и които са много актуални. Зададах си супер много въпроси покрай тази книга. Дадах си отговор също така на страшно много мои въпроси, които по други поводи въобще в момент от живота ми съм се питала, и на мене ми хареса. Първата част от историята може би не ме грабна така силно. Първата част е когато се запознавам с централния персонаж на Цуко, нейната по-голяма сестра и нейната племеница. Виждам част от техните взаимоотношения, както и фрагменти от живота им, защо се е стекал по този начин. Нацуко все още към този момент е една неосъществена писателка. В последствие тя пише роман. Нямаше как да направя някаква връзка с самата авторка, която също е писателка. Не знам дали тя не е вложила част от себе си, от историята или нещо друго. Все още не съм проучила този въпрос по отношение на книгата, но беше наистина много дръзка книга. Аз харесвам такива книги. И не искам да ви казвам за втората част от книгата, която беше изненадата за мен, защото аз реално не знаех какво се случва нататък. Дори не си... Просто бях чувала, че е хубаво всяка жена да прочете тази книга. Някъде го бях видяла или може би в някоя ревю, нямам представа. И си казах, че искам да я прочета определено.
Дори не си направих труда да чета анотацията, даже и сега не знам дали в анотацията пише това, което се случва във втората част, което реално е основната тема и сюжет. Да, със сигурност съвсем скоро ще прочета следващата книга от Каваками. Аз съм си я взела от издателство Колибри, Небе се казва. Тя засяга, доколкото знам, тормоза в училище. Но тази тук е с засегнати много наболели предимно женски теми. Може би се смята за част от феминистичната литература или писълци, не знам. Със сигурност при мене тя отвори нов глад за нов тип книги, чисто като жена, които аз тепърва ще търся и ще искам да прочета. Следващата книга, която прочетох, е на Рене Карабаш. Тя е много известна. Сигурно сте чували за нея, защото самата авторка беше и номинирана за престижната награда Букър тази година. Аз отдавна съм чула за това произведение. Срещала съм и ревюта. Реално исках от супер много време да я прочета и просто в момента буквално, когато хванах тази вълна и се интересувах повече от книги, касаещи по някакъв начин съдбите на различни жени и ми се четяха ми се такъв тип четива. В същото време нашумя супер много отново Остайница на номинацията си, независимо, че тя не е спечели, въпреки всичко даваше вид, че е спечелила страшно много от сърцата на читателите вече, така че това няма абсолютно никакво значение. Остайница беше една много любопитна за мен история за едно албанско момиче, което живее в едни отдалечени планински райони. Тук бяха намесени едни много различни културни ценности, нрави, така, не знам как още порядки да го нарека, с които аз изобщо не съм запозната. Реално не знам нищо за нашата балканска съседка в това отношение и нямам представа колко от нещата наистина са исторически точни по някакъв начин. Все пак това е художествена литература и не мисля, че следва и да бъдат абсолютно и точно да следват някакъв вид историческа точност, така да се изразя. Това го казвам, защото срещнах някои остри критики във връзка с самата история по отношение на култура и обичай. За мен нито смисъл такъв беше ми интересно. Аз нямам нищо против да чета критики на други читатели. Не бих казала, че се влияе от тях. Така или иначе, когато съм решила нещо да го прочета, го чета. Субективно мнение са вкусовете, въобще, в смисъл субективни са вкусовете, мненията на различните читатели за книги. Много пъти мога да ви дам пример за случаи, в които книги, които са се били харесали на страшно много хора, аз да кажем не съм била така. В смисъл не е било за мен нещо вау, и друг път книги, които са получавали буквално една звезда и доста остри критики, на мен са ми харесали, така че това за мен е достатъчно показателно просто да не ми влияят. Много малко мнения и то е ексклюзивно само на приятели, които ме познават. Бих послушала, когато ме посъветват за някоя книга. Та Остайница. Няма да разказвам сюжета и историята. Както казах, свързана е с албанската ни съседка. Има забранена любов тук, има семейна история, има трагичен образ около едно момиче и една жена, много символика. Избори, които тя прави, отказвайки се от своята женска същност един вид, в името на това да не се омъжи за човека, който е избрал нейното семейство, без да създаде някаква война, едва ли не. Има вратичка, която да е отведена на друго място и тя се възползва от тази вратичка. Въпросният избор се казва, си има точно име за него и то е именно Остайница. Това е всичко, което мога да ви кажа. Книгата като история ми допадна, но не бих казала, че успях по какъвто и да било начин да се
свържа с нейната героиня или, как да кажа, да ме разчувства толкова дълбоко, с което отново нямам проблем, защото въпреки това ми хареса. Написан е малко по-нестандартен начин, като поток от мисли, т.е. следваме една мисъл и запетайка, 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 няма главни изречения. В началото може би ми се стори малко странно, но в последствие свикнах и установих, че не точно това е нещото, което не ми позволи да й дам максимална оценка. Както казах, просто с някои истории и персонажи успявам да се свържа, а пък и дори да не се свържа, да кажем, има теми и неща, които ме печелят изцяло. Книгата е хубава, наистина. И аз изобщо не съжалявам, че я прочетох. С удоволствие ще прочета още нещо от Рене. Другата книга, която си взех за морето, отново лятно четиво. Да, реално за момента всъщност май, че само една лятна книга съм ви показала. Но другата книга е с награда Букър за 2020 година, Шаги Бейн, и тя се разказва за историята на едно семейство в Глазгоу през 80-те години и по време на управлението на Маргарет Тачър. Реално ни показва една огромна бедност, мизерия и действителност от онова време по един абсолютно безкомпромисен начин. Главният герой Шаги Бейн, както се казва и книгата, е едно момченце в историята, но за мен лично главен герой в книгата беше неговата майка и основната тема, която за мен беше много болезнено да чета и имаше невероятно брутални сцени, беше свързана с заболяването на майка му, което се нарича алкохолизъм, и това какво той причини, какво тя причини на семейството си с него и как го понесе това дете. И въобще постоянно се питах до кога ще се откаже, кога Шаги Бейн ще се откаже от майка си, защото, как да ви кажа, тук връзката майка и син определено беше силна, но беше и страшно болезнена. Има я любовта, но го има и това нещо, наречено алкохола, което съсипва определено всичко. И в един момент човек мисля, че просто трябва да спре. Когато види, че не може да помогне на другия човек, е време да помогне на себе си. Много, много тъжна история, много истинска. Определено ме трогна, но пак не е от тези четива, които, да кажем, ще запомня за вечни времена. Просто ми хареса. А пък и аз самата напоследък, като че ли избягвам да изпадам в някакви крайности покрай книгите. Не искам аз самата прекалено много да давам някаква обратна връзка за нещо, което е мега вау, и някой да остане разочарован. А пък и аз самата съм окей с това някоя книга просто да ми хареса, а не буквално да ме завладее. Последната книга, която прочетох, вече е морска. Най-накрая морско фентази, всъщност морско романтаси. Кралят на безкрая от Ел Джей Андрюс. Не съм чела нищо. Реших този месец да го давам на по-вече лека вълна, по-романтична. Като казвам този месец, значи аз съм вече сме юли месеца. Тези другите книги ги прочетох през юни, сега вече сме юли. Аз започвам втора книга от Кралска поръчка, която е избрана за книга на месеца в канала ни в Discord Fictiontopia. Тази е другата книга, която всъщност аз вече прочетох и съм окей с нея. Стандартно романтазия бих казала. Имаше интересен мъжки персонаж тук, който не бих казала, че ще измести великият господар на двора на нощта, но беше забавно да следвам двамата главни персонажи. Нямаше никакви изненади. Обичайните клишета, които са стандартни за жанра.
представени просто с морска атмосфера, с което бях абсолютно окей, защото всъщност точно това търсех. Книга, над която да бъда завладяна от такава лятна морска атмосфера и въобще да не мисля за какво точно ще стане, какво няма да стане. Аз реално знам какво ще стане тук. Книгата, мисля, че от не, всъщност глупости говоря. Значи сега, тук са две книги. Кралят на безкрая и сега всъщност излезна Кралицата на безкрая. Мисля, че това затваря историята на двамата главни герои тук и след това ще има други книги с други герои от този свят. Но реално с тези персонажи мисля, че са две. Ако се лъжа, някой да ме поправи в коментари. И да, аз ще прочета и втората част. Сега лятото определено много върват тези книги. Другото, което ще прочета и защо ви го казвам, всъщност ще бъде интересен експеримент и ще бъда много бърза. Така, най-накрая, гордо си предразсъдъци. Втори опит ще имам с тази книга. Аз вече веднъж се опитах да я прочета и тогава я спрях, защото никак не ми вървеше. Сега отново ще направя този опит, като съм решила да създам специална връзка точно с тази книга, защото имам два екземпляра. Значи, другото ми копие, гордо си предразсъдъци, е в другото ми къщи, т.е. Твърди корици на издателство Сиела. И така, то ще си седи там. Това го взех на една промоция, която включваше няколко книги на Джейн Остин и просто беше много изгодно, а понеже си реших, че рано или късно ще искам да ги прочита тези книги, ги купих и вътре беше и гордо си предразсъдъци. Пак много се отклоних. Сега, решила съм този път, докато чета, да анотирам книгата. За тези от вас, които не знаят какво е това, това значи, че аз вътре ще си отбелязвам цитати, ще си правя коментари или, иначе казано, ще драскам в нея. Нещо, което не съм правила абсолютно никога и винаги ми се е искало да направя. Чувала съм, че така читателя създава едва ли не интимна връзка с книгата, което за мен е, не знам, страхувала съм се да го направя. Аз много си пазя книгите по принцип и до сега винаги съм ползвала такива стикерчета за отбелязване на цитати, които са ми харесали, които после съм си преписвала и даже съм махала стикерите. Или пък при по-епичните фентазита също съм ползвала много, защото там съм си отбелязвала неща важни за сюжета, за някои от персонажите или разни други подобни неща. И за мен е било важно, но никога не съм драскала. И сега искам да проверя какво е това. Ще си отбележа всички култови реплики на господин Дарси, мистер Дарси. Ще си отбележа тези на Елизабет, там където ми харесат. Ще си правя коментари и да видим какво ще стане. Накрая ще успея ли да прочета тази книга, ще ми хареса ли, ще създавам ли с нея тази специална връзка, която ми се иска да създам, защото това е една вечна класика, обичана от всички, с която аз първия път не можах да си кликна и което много ме тормози, не знам защо. Много исках да я харесам, много. Е възможно и просто да не съм оцелила правилния момент към онзи момент тогава, да съм била зарибена много по някакви фентазите и просто тя да не ми е тръгнала, нямам представа. Добре. Това е за сега. Ако мога, ще заснема още едно видео, което ще прикача към това. И това ще бъде, за да не стане отново 100 000 часа. Другото видео, което съм намислила, но сега няма да говоря много за него, защото нямам толкова време, трябва да излизам. Касае оценяването на книгите и критиката, литературната критика и кога е хубаво да я слушаме или да не я слушаме, или по-скоро ще ви споделя какво мисля аз по въпроса и защо реално е възможно да не сте срещали мои критични ревюта за книги. Повярвайте ми, има такива. Просто аз не говоря за тях. Винаги съм предпочитала да накарам някой човек да прочете дадена книга, отколкото да кажа нещо, с което да го откажа, което не мисля, че е окей, защото това, че на мен нещо не ми е харесало, не мисля, че и при друг човек
би се получило така. Възможно е някой друг да я оцени. И затова не си позволявам това. Но да, като имам време, ще говоря малко повече и ще зашия скъпоценностното си мнение по въпроса към това видео. И така, чао за сега! Така, няколко думи за оценките, как оценявам всъщност книгите, критичното мислене и препоръките. Тези от вас, които ме следват в канала, трябва да знаят, че аз ще споделям предимно за книги, които съм харесала, за които съм харесала много, такива, които, примерно, може да не съм харесала абсолютно всичко, но си мисля все пак, че книгата е хубава и следва да й се обърне внимание. Избягвам да правя ревюта на 1 и 2 звезди книги, които съм оценявала, по простата причина, че не става въпрос за това, че не искам да има никаква критика или някакъв вид, в смисъл то не е и хейт дори. Ами по-скоро, че това е нещо супер субективно според мене с нехаресването, тъй като, например, някои от моите най-любими книги, аз съм слушала за тях много негативни ревюта. Дори някои от тях съм срещала в YouTube или в Instagram ревюта, които казват, нали, че въпросната книга е едва ли не става, или пък е много крайна, или нещо друго. Аз съм я прочела от любопитство и тя супер много на мене ми е харесала. Поради тази причина аз предпочитам предимно да препоръчвам книги с риск някой от тях да не ви хареса и да бъдете разочаровани, но да ги прочетете и е възможно все пак и да ви хареса, отколкото да седа и да ви говоря 15 минути как не трябва да прочитате дадена книга, как тя не струва или нещо такова, колко неща не са ми харесали и вие наистина да не я прочетете. А е възможно при други обстоятелства, ако не сте ме слушали, да кажем, и прочетете книгата, тя да ви хареса. Не знам дали ме разбрахте какво имам предвид, но с риск някой да остане разочарован от някоя препоръка, предпочитам така, отколкото да откажа някой от прочита на дадена книга, която за него би могла да бъде примерно съкровище, така да се каже. Много често в Goodreads, в Instagram или където там слагам ревюта и оценявам книгите примерно с 3-4 звезди или разни половинки, които ги дописвам допълнително там, където няма половинки, го правя, за да има нюанси. Защото действително между дадени книги има нюанси. Аз може някоя книга страшно много да ми е харесала, но в нея да съм видяла неща, които примерно не са ми били съвсем на сърце или нещо да ме е подразнило и затова да съм свалила примерно 1 звезда от въпросната книга. Нещо, което примерно при някой друг няма да е така. В тази връзка затова гравитирам около тези звезди. Там, където съм сложила, да кажем, наскоро ми се случи да сложа 2 звезди на едно романтично фентаси. И причината е, че не е, че въпросната книга не струва. Въпросът е, че аз вече бях прочела една подобна такава книга. И ето това, например, мене адски много ме подразни. Аз все едно четях абсолютно същата книга, абсолютно същите клишета и работи, които не знам, стана ми кофти, усетих го като някаква загуба на време и заших едни 2 звезди. Ако някой друг обаче не е чел другата книга, която аз казвам, че е същата, той може да оцени въпросната книга с много повече. Това е по въпроса с оценките. А пък за 5-звездните ревюта, те понякога са толкова емоционални от моя страна. В смисъл, виждала съм недостатъци в някое четиво, чисто обективно. И въпреки това съм ги пренебрегнала в името на
цялостното изживяване, което примерно е било страхотно с въпросната книга. И аз съм я изяла за отрицателно време или примерно е минало време и аз все още мисля за тази книга. Тогава разбирам, между другото, най-добре разбирам каква стойност крие въпросната книга, когато мине известно време, чувствата, емоциите се оталожат и аз продължавам да си мисля за въпросната. Тогава случвало се дори да преправям оценки. Но сега, примерно, напоследък гледам да изчаквам известно време, точно поради тази причина, да видя как се чувствам след ден, два, три, седмица. Има книги, които съм прочела преди година и в момента все още се сещам за тях, все още ги мисля, които са били оставили противоречиви чувства в мен и дори не съм ги оценявала съвсем и с 5 звезди, но продължават да стоят в съзнанието ми. Нещо е така да ме боцка в главата, нещо, което там съм прочела, някое изречение, мисъл, сентенция, да. Разбрахте ме. Горе-долу това е мнението ми по въпроса с оценките, критичното мислене и така нататък. Мисля, че ме разбрахте за какво говоря. Затова гледайте на книгите в канала, за които говоря, независимо, че понякога мрънкам за някои неща в тях, всяка една като вид препоръка. Не мисля да ви губа времето, нито своето, да седна да разяснявам защо дадена книга не ми е харесала. Това е. А пък ако се следваме някъде по Goodreads или Instagram, ще видите вече и оценките и така. И понеже за да не става и видеото много дълго, след като го сгубя с това, за последно искам само да ви кажа нещо много бързо за последната книга, която прочетох. Тя е на Бред Истън Елис. Това е автора на Американски психар. Това е психологически трилър. Разказва се за едни тинейджери през 80-те години в Лос-Анджелис, богатащета, купони, наркотици, алкохол, едни разглезени изпълнения, едни инфантилни истории, видимо доста изпразнени от към някакво емоционално съдържание са доста от персонажите тук, но ние проследяваме историята през очите само на един герой, който между другото се казва Бред и е дори упоменато, че това по всяка вероятност е нещо като някакво алтер его на самия автор, но разбира се, става дума за изцяло художествена измислица. Вдъхновена, според автора, вдъхновена от моментите и чувствата и въобще всичко, което се е въртяло в главата когато е творил, мисля, че около Американски психар. Защото тогава е изпадал в параноя. Подробностите, между другото, не са ми съвсем известни. Това го прочетох съвсем случайно някъде, че е свързано, нали, с творчеството му. И самия персонаж тук в книгата също се опитва да пише, но не може, тъй като почти не му остава време от опиятите, които взима и всички приключения, които му се случват. Те са доста злокобни. Завъртаме се около въпросните тинейджери и техният тузарски живот в момент, в който те са в последна година в гимназията. Гимназия Бъкли, престижно училище, и през тази последна година в училището пристига ненадейно ученик, записват го в последната година, след чието записване започват да се случват супер странни неща и много често те са всъщност негативни. Отделно на сцената, на фона на историята, която следиме, се разиграва като в нещо така отстрани в периферията, сериен убиец започва да вилнее по това време, да изчезват момичета, след което да се появяват техните тела, които са просто, меко казано, осквернени.
И нашият главен персонаж е супер заинтересован от това. Той почва да подозира в много сериозни неща свои съученици, както и новодошлия ученик. Почва да изпада в едни паранои и да се случват едни неща, след което да изчезват някои от съучениците му. И въобще се завърта една огромна злокобна мистерия. В началото, поне първите 200-300, тя е 600 страници, мисля, че до към средата на книгата, това, което исках да ви кажа, да не ви отчаява по някакъв начин, ако решите да я четете, ще ви се стори, че нищо не се случва. Освен, че се нагнетява едно напрежение, имаш усещане, нали, постоянно, че ето сега нещо лошо ще се случи, нещо лошо, но то не се случва. Има едни повторения на едни събития. Всичко това, според мен, автора го е направил умишлено, първо за да покаже колко еднотипно и всъщност посредствено е тяхното ежедневие и колко те все още не са навлезли в истинския и изрелия живот и как си губят времето с какви неща. Така че това е от една страна, за мен е точно търсен ефект, от друга също за да ви обърка в или поне мене наистина ме обърка в последователността на някои събития вътре в книгата. В един момент аз започнах наистина да се питам, дадено нещо случило ли се, не се ли е случило, връщах се назад. Нали, но после казвам, чети напред, чети и това е каквото стане, защото нали, просто наистина книгата оказва много интересно психологическо въздействие на читателя. С мене поне се получи, ако това е бил и търсения ефект на автора, със сигурност доста му се получиха нещата. И аз останах страшно доволна. Наистина книгата съдържаше потресаващи сцени, както много така подробно, графично описани насилствени такива. Също така изобилстваше и от сексуални сцени. Имаше педофилия, имаше доста хомосексуализъм. Главният персонаж така едва ли не през неговите очи гледаше доста похотливо на свои връстници. Той, между другото, както може да се досети, това не е някаква тайна, то го пише в анотацията. Той е бисексуален, но предимно с наклонности към момчета, ако питате мене, но се крие в сянката на богатата си красива приятелка, защото през онези години, това в гимназията, да покажеш, че си малко по-различен и харесваш някой от същия пол, се е считал за нещо срамно и че едва ли нещо не ти е окей и така нататък. Така че да, имаше много такива моменти, но всичко това според мен е пасна на характера на самата история, пасна на атмосферата, тази 80-тарска атмосфера, която много често е била романтизирана по някакъв начин. Аз самата също доста съм си падала по вълната ала 80-те години, филми от тогава, музика, нали, и всичко. Но това, което е показано тук от живота на богатите, е много реалистично показано. Едни неограничени възможности, същевременно една самота и едни страхове, които виреят сред тях. Най-големия ужас в книгата беше именно самият страх. И този елемент също беше много добре представен. Освен това, книгата също така касае порастването, израстването, разделянето с детството по един много ужасен начин. Просто случая беше ампутирано от персонажите и засегната е също и паметта, спомените, как даден човек всъщност
си спомня за дадени събития, които са се случили по определен начин и с времето колко това се изкривява и дали всъщност е станало по подобен начин. Докато четях книгата, в един момент самата аз започнах да се питам разни неща за себе си и ситуации, в които съм се попадала, дали ги помня всъщност реалистично или мозъка ми е изключил дадени неща, но когато става дума и за травми, положението е още по-сериозно в този случай, защото тогава с цел защита и някаква бариера, мозъка абсолютно наистина изрязва от съзнанието ви определени сцени, като иска да ви защити психически. Та така, мисля, че отново станах супер подробна и въобще си стана цяло ревю на книгата. Препоръчвам ви книгата. Тези от вас, които са по-смели, които нямат абсолютно никакъв проблем с по-насилствените сцени, които присъстват тук. Цялостно книгата според мен е много добра. На един дъх я прочетох. Спрях всичко останало и само нея четох, само нея. Та така. Това е. Сигурно друго видео няма да снимам. Ще ви покажа чак в следващото какви съм ги натворила с гордост и предразсъдъци, която започнах. И започнах да шара и по книгата. Започнах да я осквернявам. Но да. Добре, това е всичко от мене и до нови срещи. Чао, чао.